До световното първенство по футбол остават само 2 дни, но по-запалените фенове бързат да се снабдят с плазми. Да, да. Нали знаеш, по традиция българите последния ден пазаруват. Фен ли сте на футбола? Абсолютно. От големите търговски вериги в Хасково отчитат, че продажбите на телевизори са се увеличили 2 пъти. Очакванията са интересът да се засили в първите дни след откриване на първенството. Предпочитанията основно са към телевизори, които са от ценови клас от 800 до 1500 лева. И все повече се забелязва тенденцията към предпочитане на смарт телевизори, които имат връзка с интернет и други мобилни устройства, телефони, таблети и така нататък. Тези, които са закъснели с покупката на телевизор, не бива да съжаляват, защото в петък стартират оферти с много изгодни предложения. За най-голямото футболно събитие в света се готвят и хасковските заведения, много от които монтираха плазми на открито. Тъй като имаме доста клиенти, които са фенове, почитатели на мачове, така на спорта, сме се подготвили с телевизор, специално за световното първенство. Смятаме да сложим още един от другата страна на заведението и надявам се, че чакаме клиенти и хора в една приятна обстановка. Ще го следим, разбира се, но така в ранните часове, 7, 9, 11 часа и най-вече, най-много 1 час след полнощ, тогава може да гледаме. Но всички мачове не може да се гледат. Ама аз съм фен на 2 отбора, Италия и Бразилия. А защо България не успя да се класира пак? Защото нямаме футболисти. Какво да имаме? Млади момчета, преди още да са научили да играят футбол, те мислят колко пари ще вземат. От туроператорските фирми в Хасково съобщиха, че няма интерес към промоционалните пакети до Бразилия, вероятно защото страната е скъпа дестинация.